След няколко дни на 16 юни, любители на трудно смилаемата литература и на далеч по-лесно смилаемите сладкиши, заедно или по-отделно имат празник. За четящите това е Блумсдей, денят, в който Леополд Блум, главният герой от монументалния роман Одисей на Джеймс Джойс, минава през своята Дъблинска Одисея. Но тъй като ние не разказваме за литературни, а за кулинарни шедьоври, ще погледнем по-отблизо втория празник, който макар и не толкова широко разпространен, има също милиони привърженици. За първи път денят на канолите е споменат през 2015 година в сайта Гласът на Филаделфия, основан година по-рано. В кратката си дописка авторката Елиза Лала съобщава, че италианската пекарна на някой си потито на този ден ще предлага няколко нови разновидности на сицилианския сладкиш. Имаме си работа, значи, с една съвсем млада традиция, за разлика от самите каноли, които имат далеч по-дълга история. Но нека първо видим какво представляват тези каноли. Единствено число – каноло. Това са тръбички от разточено на тънко сладко тесто, изпържени във фритюрник и напълнени с крем, състоящ се главно от сирене рикота. Родината им, както стана ясно, е Сицилия, едно време през средновековието тамошните сладкари са ги приготвили за карнавала преди Великден, за да могат вярващите за последно да подсладят живота си, преди за 40 дни да се отдадат на пост и молитва. Днес това времево ограничение естествено отпаднало, така че сладките тръбички се консумират през цялата година. Според някои кулинарни историци, корените на специалитета са още в Древен Рим, някъде по времето на прочутия оратор и политик Марк Тулий Цицерон, живял между 106 и 43 година преди Христа. Твърди се, че когато е бил квестор в Сицилия, отговаря за доставките на зърно за столицата, е написал няколко хвалебствени стиха за някакви си тръбовидни тестени вафли, пълнени със сладък млечен крем. Дали това е истина или измислица на сицилианските майстори, които по този начин искали да припишат по-древна традиция на своето творение, няма как да разберем, тъй като точно тези ранни писания на Цицерон не са запазени. Други смятат, че историята на каноли започва в средновековието, някъде през 11 век, когато Сицилия е владение на норманите, отвоювали острова от предишните му владетели арабите. За роден град се посочва Калтанисета, където имало голям метох, в който монахините измайсторили сладкото изкушение. Вдъхновение те почерпили от останалите в градчето арабки, приели християнството. С арабските жени е свързана и друга легенда за произхода на канолите. Според нея, дамите в харема на местния емир през повечето време скучаели и за да си намерят някакво занимание, започнали да експериментират с различни печива. По време на тези опити стигнали до тънко тесто, завито на руло, което напълнили с рикота, бадеми и мед. Тази теза се потвърждава и от факта, че арабското име на града е Калт ел-Ниса, което означава крепост на жените, както и от обстоятелството, че именно арабите донасят захарната тръстика, ориза, бадемите, жасмина, анасона, сусама, шафрана и канелата, които и до днес имат силно присъствие в сицилианската кухня. Както вече казахме, в буквален превод думата каноло означава малка тръбичка. Въпреки широко разпространеното мнение, това наименование не се отнася до формата на сладкиша, а до уреда, с чиято помощ се прави. Днес метални, а в миналото тръстикови тръби с дължина от около 15 см, около които се увива тестото преди да бъде пуснато в горещата мазнина. С което стигаме и до приготовлението. За основа служи тесто, забъркано от бяло брашно, захар, малко сол и какао, към които се добавят свинска маса, яйца и сладко вино. Консистенцията трябва да е средно гъста, позволяваща разточване. То се прави обаче след минимум 1 час, който тестото прекарва в хладилника, за да се отпусне. В това време майсторката приготвя плънката, като най-важната част е сиренето рикота. В повечето случаи се взима разновидността от овче мляко, но има и вариант с биволско. Сиренето се изцежда добре, след което към него се сипва солидно количество захар и се разбърква до гладкост. По желание сместа се обогатява с шамфа стък, обезкостени череши или вишни, други плодове нарязани на ситно, шоколад или канела. Докато кремът се охлажда, от тестото се разточват кръгчета с диаметър 15-20 см, които се увиват около тръбичките и после се пускат във фритюрника. След като изтинат, се пълнят с крема. Сега, ако си мислите, че двата празника, за които стана дума в началото, нямат нищо общо, много се лъжите. Поне що се отнася до храненето.
Защото на 16 юни 1929 година, за 25-я юбилей на описания от Джеймс Джойс ден, авторът кани своето семейство заедно с други писатели на голяма закуска в хотел във Версай, носещ името на неговия главен герой Леополд. Ако и това не е съвпадение, здраве му кажи!